И здравейте, хора! Аз съм Антон и днеска имам една новина за вас. Значи, когато братовчет ми утре или днеска ще снимаме видео на Майнкрафт, оцеляване поредица, както искате я наричате. Обаче ще имаме поредица на Майнкрафт и то най-новата. Ако някой от вас иска да се свържи с мен, сега мога да ви покажа нещо, обаче не го казвайте на родителите си, защото аз съм дете. Ето го, моя. Ако искате ми звъннете. Антон Захариев трябва да е същият. Това SMS. Хора, замислили ли сте си какво ще стане, ако звъните на себе си? Аз си звъня на себе си. И линията е заета.